която видя и влизам. Ако ми хареса, няма да излизам. Няма да ми казваш, ще разбирам. Няма ли емоция, умирам. В моята игра, за да играеш, първо научи се как. Като да излизаш и да не се припираш, ще сме заедно, да не коментираш, да не ме разпитваш и да не питаш как, но да повтаряш пак и пак и пак, да ми отговаряш и да не